на всички храбри българи, на нашите контингенти, които са зад граница, в много части на света. Днеска тя ги пропуснах, не с зла умисъл. Точно обратното. Държат службата бодро и уставно, така че да са ни живи и здрави всички. Приключи Европейския съвет. Вие имате опит. Нашите братя хървати доста се готвиха, но коронавируса не им даде възможност да се изявят така, както ние имахме шанса на нашия самит в София. Помните времето, когато премиера на Великобритания, президента на Франция, канцлера на Германия и всички 28 други, плюс всички лидери на Западните Балкани, се разхождаха в центъра на София. И до ден днешен това продължава да бъде, мисля, че най-без изключение посетен съвет разширен. Както ние винаги благодариме на колегите в Гърция, които доста годините назад в Солун дадоха шанс на България и Румъния да тръгнат по пътя на Европейския съюз. Така, за радост, всички колеги днес, когато се изказваха, започваха с срещата София на върха за Западните Балкани и Европейския съвет. И при новите условия, които беше разработен Хърватското председателство плюс Европейската комисия за продължаване на пътя към Европейския съюз и на Република Северна Македония. Моля така да се нарича, така и името. Република Северна Македония. Ще кажа защо. Защото Северна, само Северна Македония, има географско понятие, което ние по принцип на времето държахме да не съществува. Като такова Република Северна Македония и нашите приятели от Албания. Повтарям, много път имат да извървят, но радостната новина, че с колегите се съгласихме и им дадохме път, е факт. Бих искал да споделя приятната декларация. Това беше, между другото, на Шарл Мишен една добра нова идея, защото иначе много спориме по точките. Сега предварително декларацията беше подготвена от всички нас, съгласувана и затова може би са за другите не е Гергьов ден, за нас е, но сравнително и бързо свършихме. И това е декларация от Загреб, защото реално това е събитието в Загреб. Много ми беше мъчно за Пленкович, зала специално построена за Европейския съвет, да бъдем там днеска. Той беше самичък в нея, но аз съм убеден, че по-нататък ще се намери повод да се използва Европейски съюз, Западни Балкани. Точките, които са изключително важни, защото много пъти се спекулира, то не е и спекула, защото всяка помощ е помощ, но много държави извън Европейския съюз, нали, с някакво дарение или с някаква малка помощ, след това имат огромни претенции как помагали на Западните Балкани. Искам да прочета точка 2. Мащаба на кризата с коронавируса изисква нашето единство и солидарност, включително и към Западните Балкани. Трета точка гласи, че Европейския съюз мобилизира много бързо пакет от над 3,3 милиарда евро в полза на Западните Балкани. И това е незабавна подкрепа за здравния сектор. Аз помолих даже колегата Вучич, викам, нали, да направят така всички, че народите от Западните Балкани да чуят за тази европейска помощ. Защото за много мънички помощи много се говори за отделни държави. Пак казвам, всяка помощ е добре дошла, но това са 3,3 милиарда само за здравните системи на Западните Балкани. И за нуждите на социално и икономическо възстановяване на нашите партньори, пакет от макрофинансова помощ в размер на 730 милиона евро и 1,7 милиарда евро пакет от помощ от Европейската инвестиционна банка за проекти.
Това е огромна финансова инжекция на Западните Балкани, така че народите в тях, техните млади хора, да усетят действително, че Европейския съюз следва неотклонно пътя си към присъединяването им. Много важно за България точка. Това, което се записа, това е върховенството на закона, свободата на медиите, правовата държава, борбата с организираната престъпност. И девета точка, която беше приета, и много колеги направиха коментар, за което им благодаря, особено на колегите от Литва, Латвия, Гърция, Румъния и много други, разбира се. Девета точка е: Европейския съюз напълно подкрепя обещанието на партньорите от Западните Балкани към приобщаващо регионално сътрудничество и укрепване на добросъседските отношения, включително с държавите членки на Европейския съюз. Прилагането на двустранните споразумения, добросъседството и съвзаемни резултати, включително споразумението от Преспа с Гърция и договора за добросъседски отношения с България, остава важно в това отношение. И продължаваме нататък. Така че много бях подкрепен и от много други колеги, защото изказах, особено днеска на среща на Европейската народна партия на обяд. Да, разбираме нашите колеги в Република Северна Македония, че са предизборна кампания и тогава обикновено патриотизма и национализма много се отприщват, но имаше недопустими за нас изказвания. Особено ме заболя за това, че България е фашистка държава, не е спасила македонците, а само българските евреи. Това е гавра с българския подвиг на българския народ, на българската църква, на хората, които са лягали на релсите, за да не допуснат влаковете да напуснат България с над 50 000 евреи. Нещо повече, аз отидох и в Скопие, за да изкажем своята скръб от гибелта на тези хора, но по силите на малка България по време на Втората световна война, това е подвиг, който всички американски, еврейски комитети и организации, включително президента, премиера на откриването на паметника в Тел-Авив, Биби Нетаняху, изтъкнаха българския подвиг. Така че, нека си водят предизборната кампания, но не за сметка на България. Защото, да, ние твърдо ги подкрепяме, но и толкова твърдо държиме за историята и това, което много ясно сме разписали в договора за добросъседство. Така че, мога да цитирам моя приятел Мицотакис от Гърция, който каза: и аз съм бил против Преспенското споразумение, не ми харесва, но всяка една държава в Европейския съюз, която е подписала един договор, е длъжна да го спазва. Така че вика, аз го спазвам категорично. Що се касае коронавируса, резултатите са изключително лоши. Най-големият институт в Германия, Кох, мисля, че категорично казва, по никакъв начин пандемията не е отминала. Ние понеже винаги гледаме какво правят и германците по навик. Днеска на срещата на канцлера Меркел с премиерите на провинциите им е отпуснала права на тяхна отговорност, но при много стриктно спазване на това, което и ние само преди няколко дни обявихме. А то е дистанция, дезинфекция, при нарастване над 100 човека на ден, отново затваряме по същия начин, както беше до сега. Категорично ясно. Просто ние сме винаги с по няколко седмици пред другите колеги. Повода да отпуснем, повтарям, част от мерките беше, че клъстър има в момента, където ни дават по-голяма бройка. София вече на четвърто-пето место е 2-милионен град. Така че
Всичко зависи от нас, от нашата дисциплина, от това да се пазим един друг, да спазваме дистанцията, особено в градския транспорт, особено в местата, където по един или друг начин се събират хора. Маските там са задължителни, както и на закрито. Същото и в Германия днеска потвърдиха, че това е най-правилната мярка. Това, което в другите държави наричат разхлабване, вие си бяхте разхлабени от първия ден. Строителството не е спирало, търговията не е спирало, базарите не са спирали, магазините не са спирали, банки, застрахователни компании, фирми, офиси. 1,5 метър дистанция е дистанцията, която препоръчват всички. Ние направихме на 2 метра, поради огромния натиск върху нас. Не знам дали е правилно, времето ще го покаже. Нито една мярка няма някъде, където да е по-добра или по-навреме да е направена от нас. За което благодаря и на моите колеги от щаба, на колегите от правителството и на всички, които спазват и са дисциплинирани, за да си опазим нашето здраве, здравето на нацията. Ако имате въпроси, и пак повтарям, че ако някоя телевизия пуска този разговор наш, защото след всеки Европейски съвет лидерите дават пресконференция, си е на нейна отговорност и аз по никакъв начин не задължавам, не моля или дори настоявам, нека си дават филмите или каквото си имат по програма, а после да си пуснат репортажи, кой когато иска в новините. Така че всеки, който излъчва или предава, е на отговорност на самата медия. Да, господин наша отговорност, Борисов, господин премиер. Два въпроса. Първо, усилено се обсъжда отварянето на детски градини и ясли. Това очевидно е много опасно. Много е опасно. Ще го разрешите ли? Първо ще се... Не. Не. Добре. Втори въпрос. Във връзка и, с... ако ми позволиш. Да, разбира се. Това е мярка, която щаба беше категорично против. И аз се съобразявам с тях. По другите мерки, с аргументи, с данни, с графики, стигнахме до извода, че можем да освободим КПП-тата. Както и всички останали, сега да не губим времето на хората. За детските градини и яслите, обяснението беше на щаба, на експертите, че с движение... Първо, самите родители веднага във Фейсбук и в мрежите почват да са, както и да върнем или не в училище. Винаги се обособяват 2 групи. Но връщането на децата в България, възрастните хора и хората с заболявания, защото това е най-опасната група, за която сега мислиме как, без да ги засегнем, но тяхното движение да се ограничи в бъдеще, за да бъде по-малък риск. Защото, за съжаление, Бог да ги прости всички, които почиват, виждате, че съпътстващите заболявания, наднорменото тегло, недобро здраве или възраст са веднага много по-лесно уязвими, отколкото останалите. Затова си позволихме да разрешиме спорта на открито, плувните басейни, разходката в парка, разходката в планината, за да съхраниме и психическото здраве на хората, защото и двете неща са съизмерими. Това, което в другите държави, нали, с такъв апломб се обявява, че се разпуснат мерките. Вие отдавна сте разпуснати в България. За това за яслите и детските градини бяха категорично против. Още един въпрос, ще ви отговоря. Не, само да питам в контекста на това. Ако утре са над 100, защото днес гонят толкова, за съжаление, новозаразените, означава ли, че това освобождаване ще го отмените? И за заведенията, и за спорта, и за разходките, защото нещата върват в тази посока. Казахте, ако скочат над 100, връщаме назад. Какво връщаме когато назад? Когато взимахме това решение с щаба, се ръководихме от, че тези, които си дойдоха от Холандия, а сега за истински просто съм им ядосан на тези, които станаха и си заминаха за Париж. Като сезонни работници или като не ги знам какви. И сега
пускат СМС-и, оплакват се от французите, че ги съдържат лошо с тях. И ние пак какво трябва да направим? Да ги вземем отново от заразеното място, както стана от Холандия? Затова си го позволихме като бройка, ако гледате бройката, защото са на няколко места. Видин, където ни избухна, Ямбол, Хасково. Така че ден за ден наблюдаваме ситуацията. Нищо не е отминало, нищо не сме обещали различно от това, което ви казвам и сега. И затова умолявам, призовавам. Затова и ме атакуват, че плаша хората. Аз не ги плаша. Вие самите казвате, ако почнат да нарастват, ми ако почнат да нарастват, ще направим същото. Да, какво направиха в Гърция, когато изпуснаха в първия момент всичките свидетели? Сърбия, Турция, Русия. И тръгна пика нагоре, какво направиха? Затвориха абсолютно всичко в къщи. Никакво движение. Пускаш СМС, чакаш да ти разрешат, така още във Франция, между другото. Чакаш да ти разрешат от полицията. И никой не говори за полицейски държави. Там е диктатура или каквото и да било. И когато ти разрешат, тогава отиваш, купуваш, връщаш си и пускаш СМС, че си прибрал. А вие това го имате като информация. Затова, пак казвам, умолявам, за да можем да водим що годен нормален живот. Да бъдем дисциплинирани. По този повод, ако може и втория си въпрос да задам чисто политически. В речта на президент... Няма да отговарям повече на този човек. Просто вие ме питате и аз се изпусна да кажа. Честит празник. Аз днес пред колежката ви от BTV в Пазарджик и БНТ и другите му честитих като на върховен командващ Гергьов ден. Насаждате страх и примирение. Какво? Страх и примирение. Насаждате и освен това бяха пропуснати военноморските сили. Според вас това случайно ли беше? Как може би? Аз винаги опитвам да оправдавам хората. Началника на генералния щаб е адмирал и той беше до него. Може би за това. Ако института КОХ от днес, който предупреждава, че пандемията по никакъв начин не е минал, най-големият институт в Германия и насажда страх, аз просто преповтарям това, което имаме като данни. И вие съобщавате всеки ден. Колкото аз насаждам страх, толкова и медиите насаждат страх с пускането на тази информация. Ако не го правиме, веднага ще кажете, че криеме затъмнение и аз ви знам репортуара на всичките. А примирение на мене да ми се каже, където всеки ден съм на завод, фабрика, производство. Ето утре ще видите как сме произвели хлорофина в хиляди, ще ви го покажем. Опаковки утре ще отидат по болниците, за може от първи момент с това, което казват, че е най-доброто към момента да лекуваме. Но утрешния ден, сега хората, Гергьов ден е много такъв празник за българите. Дайте да им пестиме емоциите. Не искам да го коментирам, не ми е работа. Мисля, че... Господин Борисов. Ме оценил. Господин Борисов, стана ли дума на тази европейска среща за икономическите мерки, пролетната прогноза за икономиката на Европа и за България предвижда доста така големи спадове за България, 7,8% на брутния вътрешен продукт, 18% на чуждестранните инвестиции на минус и 9% безработица. Чуждестранни инвестиции, като техните икономика е спрял. Те не могат да пуснат техните си заводи, за кои инвестиции говорите. Не случайно казват, такава криза, финансово, здравни, икономическа, не познава света. Вие виждате в момента на немската индустрия, която тегли Европа, мотора на Европа, не могат да се разберат как да се подпомогнат. Вчера цял ден се разправяха и не можаха да се разберат. Ние тук си говориме за валчери, говориме си как ще подкрепяме. Ние с един полет си направихме веднага няколко клъстери. Два полета от Холандия. Ми представи си това по как кацаха по 3 милиона туристи в хотели. Аз не си го представям дори, но да видиме, все пак времето е пред нас. Опитваме да бъдем максимално гъвкави. Затова и вчера, когато си говорих с коалиционните партньори, окей, ние знаем акъла на БСП, те не един и два пъти са фалирали държавата, така че
Дори не искам да им коментирам. Ние, когато сме имали най-много пари, не сме давали 13-та заплата в държавата. Не само ние, което и да е правителство. Не си спомням. Може да имало, но не си спомням, да не кажа нещо. В момента, в който приходите в бюджета драстично са намаляли, една е еуфория за харчене на пари. На грантове, грантове, грантове. Ама хора, мили, това са парите на хората. Взимането на заеми да се изхарчат по един недалновиден начин, да се подкрепят отделни сектори, са просто безотговорни. И утре могат да кажат, що не подкрепяме шиването на детски дрехи. Или, примерно, за... Всеки може да дойде и да каже, дотирай ми с валчери моя сектор. Който и да е. Така че, да, другите не управляват и не ги интересува държавната хазна и хората как ще обеднеят последствия. Защото последствията са тежки. И второ, те ако се гласат да управляват, и истински са им намерените да управляват, всеки ден ще казват не харчете парите, защото след това ще им трябват за техните политики. Разбира се, че искам да подкрепяме бизнеса, но българският бизнес от 2009 година, мисля, че или 8-ма, да не бъркам, но знам, че премиер беше Станишев, когато въведоха плоския данък, българският бизнес плаща едва 10% данък. В Германия, които ми давате за пример непрекъснато, мисля, че е 46%. Сиреч на 100 лева, 46 ти прибира държавата. И след това, като казваш, ама сега ме подкрепи, знаеш, си дал 46%. Тук 10% и то след като си приспаднат разходите. Има браншове, които плащат 8-9 на практика процент. И това е 11-12 години 90% от печалбата е прибирана от бизнеса, за да може да му дадеме шанс да се развие. И сега, понеже всички искат да са готини, да са, нали, да си забият определена група от хора да кажат, ние сме, виждате ли, ако нямаше нас, нямаше това да се случи, ама кое ще се случи? Утре бизнеса ще каже ли, дигнете данъците, за да имате за пенсионерите, за полицаите, за лекарите, за сестрите, за всички останали. Дигнете ни данъци. Дали ще каже бизнеса? Дали ще е така отговорен, както сега, 80 на 20, 100 на 0? Ми най-добре. Само, че това не е перпето мобиле да се самопроизвеждат парите. Знам, че в момента хиляди, може и стотици хиляди хора да казват, вместо да извади и да раздаде, гледай сега. Ама аз пазя вашите пари. Те си стоят бюджета, те си стоят хазната. Затова не сме теглили заеми. А финансистите пък знаят, че в момента, в който тръгнем да излизаме на пазарите да взимаме пари, ако вземе, понеже ме питаха някой за Международния валутен фонд, Международния валутен фонд ще ни даде пари колкото искаме. Само, че по смисъла той е привилегирован кредитор. Тези, които се занимават с финанси, знаят. Сиреч, никой друг после на пазара няма да ни даде, защото става втори, трети, четвърти, пети. И лихвите там са, знаете какви. Затова ние до този момент гледаме, не режеме разход. Ние не сме, освен заплатите на министрите, моята, и на политическите кабинети, друга заплата отрязана няма в България. Оказва се, че и депутатите си взимали 2/3, включително и опозицията. Ако не е така, ще им си извина. Но това днеска ме попитаха в Пазарджик и затова оттам, от въпроса на журналиста, го казвам. Ние нямаме урязан разход. Нещо повече. Много повече даваме за Министерство на здравеопазването. Не само за заплатите и тези, които си заслужават хората. За облеклата, за лекарствата, за всичко останало. За полицаите 10 милиона. И за всички останали сектори. Мярката 60-40, вече над 150 хиляди я ползват. Ми тя е 100% грант. 170 милиона грант за малките и микрофирми. Томислав сега, преди да почне съвета, работеше горе за още 130-40 милиона грант от, да намериме, да сложиме на места, където действително да се запазят хората. И това го правиме, за да подпомагаме бизнеса. Това са огромни пари.
И не знаеме какво идва. Виждате, Германия, това, което говоря днес, е леко, леко отхлабваме, но с малък страх и веднага да го спрем. Те го казват. Това го правят всички. Може да довърша само да ви попитам, така. Ще ревизирате ли данъчните закони и програмата на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти в икономиката? Вчера надълго и на широко говорихме с колегите от Обединените патриоти. Факт е, че не режеме и по никакъв начин парите за отбрана. И всичко останало, да, имат идеи, работиме по тях, много от тях ще се реализират, но това, което и финансовия министър и аз настояхме да се знае, че трябва да става много внимателно, защото е много рано. За съжаление, времето лети. Кога беше? Февруари, март, април. Влезахме в май. И ако така продължиме, юни, юли, август, парите ще ни потребват в по-критично време. Господин премиер, следващата седмица излизаме от извънредното положение. Ясно ли е вече кои мерки приключват на 13 май със сигурност и кои ще бъдат преформатирани през текстове от Закона за здравето? В понеделник колегите час и половина обясняваха по тая тема. Тук. Час и половина. Дани Киров, Желязков, Влади Горанов. Час и половина сега. Става 9:15 ме кара да преповтарям това, което сме казали. Искаме чисто и психологически е хубаво да няма извънредно положение, да останат санитарните мерки. Това целиме с него. И пак казвам, при условията, които сме казали, ако ние като нация се пазиме, е точната дума, ще продължиме да разхлабваме. Ако не, лекарството го знаеме какво е. Затваряне, затваряне и блокиране. И толкова. Искаме ли го това? Не, не го искаме. Затова дайте да не го правиме по този начин. Господин Борисов. Господин Борисов, Мария Нинова. Нека да подрече. Росе Станчев, БНТ. Знам, че в контекста на всички важни неща, които се обсъждат и по-глобални, сигурно спорта не е много важен, но не знам дали бихте желал да отговорите. Много внимателно наблюдаваме какво се случва и в сферата на спорта. И ще кажа защо толкова внимателно. Деца вика, немците като най-дисциплинираната нация, безспорно и на мене са ми пример винаги били, те най-рано искат да отворят футбола. Защо? Защото това е още един социален отдушник. Нещо, с което на хората да им минава времето, да има с какво да мислят друго, различно от това корона. Така че много внимателно наблюдаваме и какво приложат те като мерки, защото сега дават две дати. 15-ти, беше 15 и 20. Не е това най-важното, макар че за всяка дума ми се фащат и след това ме коментират. Какво съм казал, дори днеска, понеже бързах за Пазарджик и като минах покрай един от телевизорите тук, мисля, че на BTV беше програмата, и видях, че пише антирекорд и 29 000 и нещо. А с зелено отгоре, после като ми казаха, че съм едва ли не умишлено го направил, Великобритания, просто не съм го видял. С зеленичко отгоре пише Великобритания. А големия надпис е антирекорд. 29 000 починали в Великобритания. И аз това го повторих просто, без да кажа, че е за Великобритания. За което се извинявам, но казвам си как беше истината, ако някой не го приема. Предполагам, не сте сменил клубната принадлежност с червената вратовръзка, но бихте ли желал да коментирате, хубаво е, прекрасно е, бихте ли желал да коментирате това, което случва в Левски, защото така както празнуваме, има хора, които сигурно не имат до празник. Може би делат дни до много тежки моменти за, както сте обявявали не един път, любиме ви син клуб. Вчера феновете се обърнаха към вас, отделно от изпратиха въпроси към настоящия все още собственик. Какво бихте отговорил на феновете и какво може да направите вие не като фен, а като държава на тяхното искане, защото те не искат помощ, те искат кредит? Аз съм фен на много отбори, дори в техното писмо, защото говорих с Павел Колев, прочетох го и говорих с него. Първо, за стария им собственик,
те трябва да се обърнат към прокурорите, защото те са запорирали всички сметки и върват дела. Така че дори да се изкажа по темата, означава се намеса в друга власт, което искам да направя. А що се касае, ако те като... Не искам да им се бъркам, имат отворена сметка, по която да могат да си продължат дейността, да ако искат кредит, ще им дадем кредит, ще намерим кредит. Договор за реклама, също съм, говорили съм го с колегите. Така че от тях си зависи. В момента, в който не можем да преведем или да дадем пари с неясен собственик. Така че всичко си е в техните ръце. Така е, но въпросът със собствеността може да не се реши още 10-15 дни. Като не се реши, значи не име Мил Левски. А извинявате, но не зависи колко само е редно от него. И не се ли смята за забранена държавна помощ да се избере? Да, за това, защото държавата, така, по тая логика може да дадете кредит и на мене, или на ЦСК, примерно. И ние сме през инструменти, като стадиони, тревни покрития, осветление, ремонти. На много клубове е помогнала държава. Да, в случая те искат конкретна финансова за подкрепа, това, което според мен е извън правилата на това държавата. Не е задължително да е нарушение. Не виждам смисъл да... Това не е тема днеска. Те като добре дошли са, всеки, който искал и фен клуб, и спортен клуб, до сега съм... Да се слушаме. Съм ги приемал. Когато се изяснат собствеността и дойдат с предложение, разбира се, че не като, повтарям, много шалчета са ми дали на врата за това, че сме помогнали по един и друг начин на много отбори. Еми да закачите още едно синьо, освен. Освен това, че толкова зали се направиха. Вярно, сега са пълни с легла, дай Боже да ни потрябват. Но на Вълчев съм му казал, че ако ги иска за матурите, ще му дадеме да, ако не им стигат достатъчно класни стаи, да ги ползват. Колко съоръжения се направи. Много. Така че трябва да се намери начин да им се помогне. За съм, но по никакъв начин и да не се унижи и клуба, и неговите привърженици, а е славен клуб. Разбира се, всеки друг клуб би казал същото. И ако дойдат с приемливо, да не е държавна помощ, Петър Нанев да дойде пък на другия ден да ме застъпи, защо сте дали държавна помощ. Така че, като станат готови, ще дойдат и тогава със сигурност ще ви уведомиме, ако сме взели някакво решение. Господин Борисов, мога ли да ви разсея от футболната тематика? Мария Нинова от вестник Монитор. Днеска казахте, че полицаите от КПП-тата ще бъдат командировани в старческите... Не командировани. Вече ще си върнем този 200 души на денонощие в София само. 15 500 от страната стояха по КПП-тата. Те ще се върнат в кварталите, ще помагат за парковете, ще помагат за планината. Но конкретно споменахте старческите домове. И според мен те трябва максимално да ограничат достъпа до старческите домове. Защото това са ни най-уязвимите хора. Това е, виждате, като пламне в която и държава. Старчески дом винаги има и починали хора. Аз съм казал, че ще ги заграждаме с полиция. Просто достъпа, свижданията сега, докато тече, да помогнат на местните власти. Няма да бъде както с КПП-та, примерно по старческите домове. Няма да бъде, разбира се. То не е помещение от затворен тип. Не е, защото ако наблюдавате в нашите съседи с бежанците, какво става и как се палят лагери и какво чудо е там. Но понеже го нямаме тук, не ви е интересно, изглежда, за да се коментира. А като споменахте бежанците на днешната среща, обсъдена ли беше ли обсъдено бежанците на гръцката граница? И обсъжда се... Защото тази тема някакси с коронавируса се измести. Не, не, не. Напротив. Ние, като дойде това обсъждане, аз лекичко се дърпам назад на стола и само слушам. Иначе релокацията и всеки иска да раздаде колкото може на други държави. И сега в условията на коронавирус. Така че предпочитам, защото ме наблюдават всички колеги, какво приказвам по темата, нека да не си създаваме сами проблеми.
Факт е, че ние имаме нула миграция. Факт. И то години наред. Защо и как оставам след време, защото сега няма, сега не е готино. Трябва да се говорят само лоши работи. За нас съм сигурен, че ще дойдат хора, които ще го напишат един ден. Господин премиер, един въпрос от вестник Марица, ако позволите. Два. Отнеми го Росен втория с Лески. Няма да му се сърда. Въпросът ми е следния. На разговорите тази вечер след обед, пък и по-рано на ЕНП не стана въпрос за една елементарна, според мен, наивно говоря, мярка, да не се качват болни и заразени хора по самолети. Тъй като няма 0-0 гаранция за пътуващите други здрави хора самолет, да не говорим за заразите по градове и села после. Според мен е елементарна мярка. Да се лекуват по летища и тогава да се пускат и така нататък, или по болници. В Холандия, Франция, където иде. Винаги съм казвал, че Европейски съюз и Европа е най-доброто място на живеене и Европейския съюз е най-голямата сила. Разбира се, преди това винаги съм казвал, че бавно и трудно се организираме, защото така е конструиран съюз. Парламент, комисия, съвет, 27 лидери, много мнения, много интереси. И винаги по-бавно от тези държави, които имат вертикално управление, Щатите, Русия, Турция, са от този тип Китай и всичко се изпълнява по вертикалата незабавно. При нас, докато се завърти колелото, ето, ония ден и това и днеска и казах, браво, благодаря ти, Урсула, за това, че организира с лидерите. 8 милиарда евро са много пари. Наш еврокомисар от нейната програма Мария, 1 милиард и 40 милиона евро. Само за ваксини и лекарства. И готовност да заработиме в момента, в който има нещо, което да е по-ново или да гарантира лечение. Така че вече съм оптимист в организацията. Вече заработи пак. Бавно, като по-голяма машина, но вече сме на правилния курс. И ще видите, че ние от кризата ще излеземе по-бързо от други държави. Като съюз. Защото вече много хора са концентрирани да работят в една точка и ще даде резултат. Убеден съм. Да, разбира се, още си чакаме 1 милион тестове. Няма ги, но това е, защото още не се знае кой е надежден и кой не е. И всеки го е страх да похарчи парите и след това някой прокурор в Европа или където еде по места да пита защо. Надявам се, че... Само още един въпрос може ли? Понеже тук се спомена, мисля, че несправедливо държавната помощ, защото то всичко е в момента държавна помощ към частния бизнес. Само да ми обясните. На практика, да. Да, на практика е така. Грант, дори 60-40, това е също само държавна. Само, че се нарича грант. Грант. Може и така. Но да ми кажете, защо този рок на изобилието трябва да се излее върху туризма. Ние като родни туристи страшно претенции имаме към тия хора. Например, учителите нямат абсолютно никакъв такава опция. Защо точно туризма? Знам, че най-големия дял от брутния вътрешен продукт, ма нещо има и много... Не, най-големият дял е машиностроенето. Машиностроенето е 30%. Тогава защо точно там ще се излива? Вижте, всеки ни е мил. На всеки искаме да помогнем. Въпросът е да знаеме кога, а това все още никой в света не може да го каже. Точно обратното. Всички пипат, ама толкова внимателно, толкова всички ги е страх, защото изведнъж, като виждате, тръгне ескалация и почват да умират хора. Това не е приемливо за никой лидер в света. Ето и днеска президента Путин пак казва, че по никакъв начин не трябва да се разслабват мерки. По никакъв начин, защото да не би дойде, понеже аз съм бил плах. Президента Путин е смел, гарантирано смел човек, твърд човек, твърд лидер. И той ли е бъзлив? Та днеска го говори, това или създава страх? Може лесно да излезеш в една зала и да изговориш всичко, приели сме го. И накрая да завършиш, че обединени сме по-силни. Ето малко, дори не си заслужава да го коментирам.
Има време до туризма. И също дали ще го има, кога ще го има. Говорих и с колегата в Гърция. Много им се иска. Това е при тях по 30 милиарда евро. Мисля, че са им приходите от туризъм. Цели хотели, цели градове, цели области живеят от туризма. Ама ето, задават въпроси. Как ще го провериш всеки турист? Дали е здрав? Как ще го направиш? Много ни се иска и на Турция, и на Гърция, и на България да отвориме. Много ни се иска. Но ден за ден, ако имаше някъде протокол, който да следваме, ще го следваме. За радост. Сега благодарение на щаба, благодарение на експертите, ако щете и на съвета, ако щете и на това, което и е само професор Матълчински, като негов опонент Мангаров, непрекъснато, и ние намираме, мисля, че към този момент най-правилното сечение. Защото в Гърция, които са под нас, като брой заболяеми, не се излиза от къщи. Църквите ги отвориха вчера, но само за частно посещение. И ние не сме затваряли църкви и манастири. Нали разбирате? Представете ли си българите да ви бяхме забранили да излизате от къщи и с СМС да уведомяваш, че излизаш? Аз съм убеден, че няма кой да го направи това. Няма сила, която да го постигне. Затова нека да продължиме да се пазим един друг. Това е само спасението да живееме щогоде, но нормално. Ето, дори и за Гергьовден отворихме да може да се движат, да не създаваме напрежение. Много е вредно това, като излезе някой и каже, няма проблем, какъв вирус, няма такова нещо. И добре, не ни вървите на нас. Пуснете си кадрите от Истанбул, или от Москва, или от Берлин, от Лондон. Пуснете си тях, Нью-Йорк. Не ни вярвайте на нас, вярвайте на репортажите на вашите кореспонденти. И насякъде е по-лошо. Днеска на Витушка, като гледах кадрите, викам, това ако е карантина, това ако е затворен град, да знам кое е. Желая ви последен въпрос. Република Северна Македония. Да. На фона на това, което се чува, и вие сам го казахте, не трябва ли някак си България да удари по масата? Да, в кампания сама. Те са имали кампании предните 10 години, сега езика е да, доста груб. В смисъл, не трябва ли да им и на база на какво ние продължаваме да ги подкрепяме при положение, че вчера се казва, оня ден, прощавайте, ако ние ще се откажем от езика си, по-добре да не влизаме в Европейския съюз. Тяхно право. Тяхно право. Ние не ги коментираме. По време на наши кампании, какви ли неща не съм чувал, примерно за Турция. Но след това добросъседството надделява. Ние сме европейска държава и работиме по европейски тертип. А европейският тертип е да работиш по документи. И когато 27 държави плюс председател на парламент, комисия, съвет са приели текст, в който поименно е посочено договора за добросъседство, точка 9. И България. Ние сме свършили нашата дипломатическа работа. Ако някой се отклони от този документ, при всяка една глава България може да го блокира. Затова, както аз им казах, зависи от вас. Ние нашата работа сме си свършили, нашето приятелство и братство, когато трябваше ви да дадем безвъзмездно облекла, маски, очила, да се притечеме, разбира се, да. Когато ние първи, изобщо не беше мислимо гърците да отстъпят. Но с нашия договор за добросъседство, с това, което направихме с Скопие, което направихме след това на съвета, берлинския процес, който надявам се да мине коронавируса, е в България, Република Северна Македония, това ще се отрази. Ние сме казали какви са нашите не претенции, защото не е хубава дума, нашите условия, за да бъдат прияти в Европейския съюз. То не е пожелание. Ако нещо не ти харесва, никой не те кани. Нямаме тема. Ако искат. Ние първи ги подкрепихме за НАТО. За кое не ги подкрепихме?
как да излезем и какво да кажем. Ще сме македонци накрая, това е да кажем. Ние сме си свършили работата, колегите я подкрепиха, гласуваха я и това е основният документ, по който България ще работи за напред. Обичаме ги, уважаваме ги. Най-братски съвет бих им дал да не си поставят неизпълними условия. В Европейския съюз ето 3,5 милиарда грандове за здравната система. Всички успяхме, дори тези, които въобще не им се мисли за присъединяването на Албания, на Северна република Северна Македония. И днес хората подкрепиха. Си реч, да използват тази писта. Тя един път им каца на рамо. Най-приятелски им казва. Честит Гергьовден!